Разговарям с Васил Тачев. Здравей, Васко. Как преодоляхте тежкия момент от предишния матч и как успяхте да се вдигнете и да покажете истинското лице на отборище срещу беласите, Петрич? Здравейте. И събота мина за получия матч с Ботевград, където никой не очаквал, че ще се случи такова нещо. Тогава нямаше много време да работи, нали, на терена и повече наблегна на психиката на футболистите и се справи отлично. Наблегнахме повече на това да се представим добре и да докажем, че това е някаква случайност, където се случи в събота за този получен резултат. И наистина днес го показахме, че сме силен отбор. Байте характера на терена бяха, нали, и се представихме добре. А какви са причините за днешната загуба? Имате, доколкото знам, доста оплаквания от организацията на матча, от делегата и съдията? Значи, да, първо на матча имаше повече публика, отколкото е допустимото. Мисля, че около 500 човека, не знам, аз не мога да... Атмосферата беше... Нали, аз съм отведен, че лично знам каква е атмосферата там на матчовете. Беше нещо страшно. Разбрах, че след мача е имало екстези, където са посегнали на треньора. И това са много неприятни неща, където не трябва да се случва до терени. Макар и две група, мисля, че не трябва да бъде така. Отделно съдята е заразен. Такова нещо... Той наистина се подиграва с 20 семейства, където ние с това си изкарваме хляба и тотална подигравка. Мисля, че има видео в мача. Ако някой нормален човек го гледа това нещо, не знам, то не е за затвор и направо не знам за кое. Нали, говоря за третия гол, за дуспата, където техен играч падна, около него нямаше никой и той я даде. Не знам. И, както казах, се подигра с момчетата и с мен лично, и с новото ръководство, и президента направи всичко възможно да имаме лагер. Пътувахме вчера и се знам, наистина не мога да се обясня на тази причина. Това, че те са втори, трети, ние сме шести, седми, не трябва да оказва влияние върху съдиите. Което е по наредба, трябва да има, мисля, че по 10 човека от отбор на терена, той имаше 500 човека, минимум. Да. И това е, по-добре, аз не знам, в момента съм много, наистина, афектиран от цялата работа днес, но поздравявам момчетата, тренерското ръководство, че успяха да дигнат момчетата, това показва, че наистина сме мъже и още събота ще го докажем срещу Викен Сандански. Точно това... Чувам, че ние сме били някакъв отбор на Викрен, щели сме да им даваме матча, ние никога в Панагюрище не сме дали матч или нещо такова. Аз гарантирам, че в събота ние ще имаме да победа и това ще се случи на терена. Ще го покажем. Ами, пожелавам го и аз. Това беше всъщност и последния ми въпрос към теб. Благодаря ти много за включването и лек път. И аз благодаря, лека вечер, чао.